Господи, слава да благодарим и святые, благодарим и чиним завет, долгий день, благодарим и чиним собра, тази вечер, собрали. Благодарим и ти, че ти дошел между нас, малките, нищоти, човеки. Господи, за да ни утешиш, да ни благословиш, да ни помилуеш, да ни простиш, да ни изцелиш, да ни спасиш, Господи. Алелуя. Благодарим и ти, славим и ти, те величаваме. Молим и ти, погледни милостиво към тежко болните. Така ви. Тие, които са поболните, да поболните, атакувани от злите сили. Господи, развързвай и освобождавай. И за това дойде на тази земя да страдаш. Алелуя. И да ни подариш на нас здраве, спасение на душите и вечен живот. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, че ти търпя. И търпя до край, да се можем да имаме тая велика надежда. Да имаме вечен живот, когато затворим очи, ще видим какво си приготвил на всички уния, които са дошли при теб, а ти си ли обещал. Който дойде при мен, няма да ми изпъде вас. Господи, слава да бъде любим. Моля ви те, Боже, за всички уния, от целия свят, които са дошли при себе. Амин. Всички те да бъдат на спасената ти вечера в Вселената на великия празник, който има да стане. Амин. Господи, ние ти благодарим за това, че преди две седмици се молихме. Да, Господи. Ти ме предупреди, че ти има катастрофални наводнения. Ние се молихме първоевангелска да няма жертви и благодарим ти. Амин. Ти ни чуй, нема жертви, има много бедствия, но нема жертви. Благодарим ти, Господи, Аллилуйя. И бедствията да бъдат по-малки, но това решава, решаваш ти, Господи. Слава да бъде нивито ти. Молим ти, не допускай да плавне война в Европа, където и да е по света и да загиват деца, да загиват невидни хора. Молим ти, закри си, Господи, освободи от това демон, който е разиграва и я мъчи. Душе, дъл и дечи, дяволе, в името ли тук да се махаш от тялото, от душата, от духа на Криси. Господи, освободи тази мъчена душа. Освободи душичката на Криси, Господи, да бъде свободна. Моля ви ти, Господи, за брат Йордан, който е паднал. Моля те, изцели го, помилвай го, Господи, пази го. Ето те подозират, че там има една съседка, не техна родина и прави магии. Ако прави такива заклинания и магии, направи ги нищожни, а не докарай до покаяние. Докарай я до покаяние, защото магиотниците ще горят в огното езеро. Господи, ако срещу нас се правят магии, срещу който и да е от нас, направи магиите и заклинанията им нищожни и унищожни. Замислите им, а те ги докарай до покаяние. Молим ти, Господи, да благослови страната ни и да напред да ни опазиш спрития, наводнения, градушки, опазени от катастрофални земетресения, от война и предупреждаваш, и ето ни видяхме, че си изпълни това предупреждение. Благодарим ти, че няма човешки жертви. Милост, Господи. Благодарим ти, Господи, пази страната ни и да напред. Благослови християните в целия свят, там където са преследвани, гонени, избивани. Дава им десетократна и стократна благодарност, трябва до края и да наследяват вечния живот. Амин. Сега те молим и прати Отче Святи и Праведни и Святия Дух между нас. Амин. И ти, Душе Святи, ръководи това събрание. Амин. И посещавай ни, и целявай ни, и помагай ни. Изобличавай ни, утешавай ни, насърчавай ни
изцерява и ни спасява и ни, Господи, за целите, слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, Ти дошъл посред нас, благодарим и Ти за Твоята благодат, за Твоя храм. Вярваме, Господи, че Ти си тук посред нас, слава, чест и послобна, името Ти, Свята Тройце. Един Бог в три лица, амин. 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 Значи за истина, едно ярко дебело куче, може би е ротвайлер, това е силно черно. А другото за магиосниците, един валяк, обаче е на асфалтиран път, т.е. явно е разчихрисен път. Те ги помачкат валяка магиосниците, Господи ви смъмрят. Ти им че знаеш? Да. Христа Съгрена Росно, и радостно Той Божи нас на сочни разбища. О, Христе Защо си той, любя на
Me cures.
преминаха от под морето в страната Гидаринска и когато той излезе от кораба, на чуда го среща един излязъл от гробища човек, хванат от нечист дух. Той имаше живеещи в гробищата и никой не можеше да го върже, даже и свири. Защото много пъти бе оковаван с окови и вериги, но той разкъсваше веригите, чупаше оковите и никой не беше в състояние в силата го укроти. И всякога, нощта и деня, по хълбове и гробища викаше и се удаше с камъни. И като видя Исуса отдалече, затече се и му се поклони. И като извика с висок глас, каза: «Какво имаш ти с мен, Исусе, Син на Бога Всевишни? Заклеван те, Бога да ми е мъчи!» Защото Исус бе му казал: «Излез ти, дух нечисти от човека!» И го попита: «Как ти е името?» А той отговори и рече: «Легион ми е името, понеже ние сме много». И молеше го много да не ги изпъжда вън от тая страна. А там край планината пасеше голямо стадо свини. И всички бесове го молеха и казваха: «Прати ни в свините, за да влезем в тях». Исус веднага им позволи. И като излязоха нечистите духове, влязоха в свините и чупна се стадото ни с тъмнината в морето и те бяха до 2000 и се издавиха в морето. А они, които пасяха свините, избягаха да разказаха в града и в околността. И жителите излязоха да видят, що се е случило. Дохождат при Исуса и виждат, че он, който беше по-рано бесен, в когото имаше легион, седи облечен и със здрав ум и се изплашиха. Они, които бяха видели, разказваха им как стана това с бесния и за свини. И начинаха да говорят да си отиде от пределите. И когато той влезе в кораба, они, който беше по-рано бесен, го помоли да бъде с него, но Исус му не позволи и каза: «Иди си от дома при своите, разкажи и разкажи им какво ти стори Господ и как те е помилува». И отиде и начина да разправа по десетограде какво му стори Исус. И всички се чудеха. Когато Исус премина пак със кораб, на отсадния брак при него се събра много народ и той беше край морето. И ето дохожда един от началниците на синагогата на име Яир и както го вижда, пада пред лозете. И го моли много, думайки: «Щерка ми е на умиране, дойди и въздуши ръце, върху и ръце, за да оздравее и тя ще бъде жива». Исус тръгна с него. Позира му вървеше множество народ и го притиска. Една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години и много бе претеглила от много лекари, потрошила всичко, що имала и не бе получила никаква полза, а беше и станало още по-зле. Като чу за Исуса, приближи се и дозад между народа и се допре до дрехта. Защото думаше си: «Ако се допра само до дрехата му, ще оздравя». И то шат пресекна с нея кръвотечението и тя усети в тялото си, че е изцелена от болестта. А в това време Исус, като усети и в себе си и силата, която излезе от него, обърна се към народа и рече: «Кой се допрее до дрехите ми?» Учениците му казаха: «Ти вижда, че народът те притиска, питаш кой се допрее до мене?» Но той гледаше наоколо, за да види оная, която извърши това. Жената пък в страх и трепет, като знаеше какво стана с нея, приближи се, падна пред него и му каза цялата истина. А той рече: «Дъще, твоята вяра те спаси. Иди си с миром и бъди здрава от болестта си». Докато той още говореше, дохождат от
от началника на синагогата и казва: дъщеря ти умря, какво още правиш тук на учителя? Но Исус, щом чу тия думи, каза началнику на синагогата: не бой се, само вярвай. И никому не позволи да върви след него, освен на Петъра и Якова и Йоанна, брат Яков. Дохожда в къщата на началника на синагогата и вижда смущение и плачещи и лекещи силно. И като влезе, казва им: що си се развикали и разплакали? Детето не умряло, спи. А те му се смеха. Той като отпрати всички, взема се себе си и бащата и майката на детето и ония, които бяха с него, и влиза там, дето лежеше детето. И като хвана детето за ръка, казва му: Талита куми, което означава: момиче, тебе казвам, стани. Момичето веднага стана и начина да ходи, понеже беше на 12 години и се смаяха твърде много. И той строго им заповяда никой да не знае за това и поръча да й дадат, да яде. Амин. Амин. И тук някой се съблазняват и казват: ето, гадарилица не вярваше и въпреки това Господ го изцели. И от тук си вават изводи и почва да попада, че няма нужда да вярваме, за да бъдем изцелени. Обаче ние нищо не знаем. Дали не е вярвала майка му, или баща му, или някой друг, или някой не се е застъпил за него. И даже и така да. Но Исус решава да покаже милост на един измъчен човек, който даже за него се казва, че той обикаляше Юдея, Галилея и Самария и освобождаваше насилваните от дявола. И ние тук имаме един човек, това е Криси, която той дявол я насилва и ние трябва да си молим Господ да дойде и тука и да го свържи това нечестивец и греси да бъде развързана, освободена, смислена, с здрав разум, да помага, да обича майка си, да й помага и така и ние да се зарадваме в нейното освобождение. Амин. Амин. Разбираме, че бесовете знаят кой е Исус. За съжаление, казва апостол Яков: ти вярваш, добре правиш, и бесовете вярват, но треперат. Те знаят кой е Исус. Не само вярват, те знаят. И треперат, защото знаят, че ще бъдат осъдени. И тук можем и ние с така, нали, като четеме този пасаж и срещнем такива хора тук така, както Росица беше казала на Панчо, че той може да изгонва бесове. Панчо започва да се моли, щеше да закъса. Полагах ръце. А? Полагах ръце. А, полагаш ръце на владали хора. Не съм ги питал дали имат духове. Е, да, ма почти много от болестите са духове. Много от болестите. Е, това COVID също е демон. Също е демон. Кои имат това право? Тие, на които Господ им даде власт, 12 апостоли. И сега, понеже е дал тая власт на 12 апостоли, всички пастири, всички учители, ние имаме власт, ние имаме власт. Обаче се стига до печални резултати, защото има описани случаи там с синовете на Скева, които също си мислеха, че имат власт. Това в името на Исус, когато Павел проповядва. И като се спечиха върху тях, разоблечени и наранени, избегаха от оная къща. Така че трябва човека да е наясно дали има тая власт, дали може да се изправи срещу тия бесове. Други пък разчитат, че като цитират отделни стихове или ги запишат на стената, напишат по стената, те Господ е задължен да ги изпълни. И тук стигаме до така наречената рема, говорящото слово.
Ако ние цитираме цялата Библия, ако Господ не ни е упълномощил, нищо не има да става. Но има и такива, които слага Библията на главата на болния, заповяда на беса да излезне, някои излизат, някои не излизат. Важно е да бъде човека упълномощен, да му е дадена тая власт. Но въпреки, че му е дадена тая власт, може на определени случаи Господ да се бави или да каже, този човек няма да бъде царен. Това не се отнася за кризи, да не помисли така. Нали? Защо? Защото има някакви неща, които Господ ги е допуснал, за да може да спасат душите на някои хора. Защото ние не имаме представа какво означава това да потънеш в мрак, в пълен мрак, в пълната мрина, като затворим очи. И затова Той ни щади, и затова Той ни пази, и затова Той допуска да минаваме през болести, през страдания, защото тия болести, тия страдания са нищо в това, което очаква ония човеци, които не се покаят, които не повярват, които богохулстват, които хулят Святия Дух. Те не си дават сметка какво ги чака. И затова ние не трябва от никого на никого да не се сърдим, на никого да обвиняваме, никого да не обвиняваме, да се стараваме. И тия, които ни хулят, и тия, които ни кълнат, да се молиме за тях, да ги докосне Господ, за да може тия души да се спасат. Ето тук виждате, че и беса, и той кълне. Заклевам те в името на живия Бог. Не ме мъчи. Кълне Исус. Затова да не се чудим, ако ни кълнат. Нали? Аз знам, че някои хора ме кълнат. Нали? Сега се молихме, той куртия не е добре нещо. Операцията била сполучливо. Нали? Аз знам, че той се молеше да умре Петър Велев, но се разболе нещо много сериозно. Направиха му операция с Панчо каза, че имаше видение, че с лазарен лъч ще го оперират. Точно така се го оперирали. Сега е добре, но малко да не е добре. Така че тия клетви, колко и да ни кълнат, каквото и да правят, ако Господ е от към нас, ако Исус е в нас, нищо не може да стане. Но като видяха, че няма да стане с заклеване, почнаха да го молят. Молиме те, разреши ни да отидем в свините. От тук ние разбираме, че бесовете може да се вселяват в животните. И от животни бесове може да дойдат в човека. Сега обикновено заболяването бяс, нали, което медицината говори, е свързано с мозъчни, някакъв вирус, нали? На бяс. Но ние говорим за такъв бяс, който е демон. Демон бяс. Той може да е свързан и с вируса. Същото е и с епилепсията. Може да бъде епилепсията в резултат на притискане на мозъчната кора или нещо има тумор, главата или нещо друго. Но много често епилепсията си е чист демон. Чист демон. Толу Камарци имаше едно момиче, която припадаше по 2-3 пъти на ден. Майки казваше, дойде цялата в кал, наранена. Дойде при Паламара Димова. Тя живееше над Бачо Киро, имаше една стайчка, ако сте ходили някой от вас. И там на стената, срещу вратата, беше картината на Господ Исус Христос от Гециманската градина. Нали, знаете тая картина, да, където се моли. И нали, това са идоли. Обаче, като застана на това на вратата и като погледна картината и се
цепери се. И както гледаше картината, изведнъж топла на земята. А там бяха се събрали няколко сестри на този Божия човек, как се казваше там. Костадин Томов. Дъщеря му или снаха му беше там. И други бяха, сестри. И тя като падна на земята, а не по очите си. Я застанах над нея и казвам: Сатана, в името на Господ Исус Христос ти заповядам да напустиш тялото на Мария. А той отговори: няма да напусна, защото сме двама. А ти се махай от тук, защото като ти удариме, ще ти залепиме за стената. И сестрите вика: брат Петре, моля ти се, не дай млъква и моля ти се да не пострадаш. Брат Петре, виждате колко ни е вярно. Иначе сме ревности, но и може да голем я да викаме. Викам, ще ме удариш ли, къде се намираш ли? Знаеш ли в чо име ти казвам да изгледаш? Знаеш ли какво значи името Исус на Христос? И той смени тактиката. Ааа, моля ти се, не ме мъчи. И двамата да ви нема, излизайте. И се надигна. Изправи се, дойде на себе си. И после тръгнахме си, аз, Иван от Герман, беше една голема група, бехме. И по едно време там на Раковска, тя се пана за ръката ми тук и вика: извинявам, а той ме напада. В името на Исус, махай се и повече не се докосвай до нея. И така беше освободено. И тя, ние сме роднини, втората съпруга на баща ми, и нейната майка са сестри. И тя дойде у нас и по пътеката тича и вика: батко Пепо, викаше. Батко Пепо, 40 дни днеска не съм падала. 40 дни съм падала. Браво. Обаче майка й и баща й, по-право баща й, се настрои много срещу мен. И тя им е казала, че съм я будила в Евангелска църква и там сме се молили. И понеже Ванга им е казала, че дъщеря им няма да оздравее, докато не се ожени. И като се ожени и почне да води сексуален живот, ще се оправи. И оттам те си дявола ги лъже, че аз съм я завел на Бачо Киров и казали на баща ми: Заветвоят си не водил там при някакви евангелисти и там са блудствали с нея и тя оздравяла. И баща ми като ме подбрави, вика: бе, ти познаваш ли сина си, бе? Абе, ти вярваш ли, че аз това ще го направя? Ти не ме не познаваш, бе? Е, да, ама казвам, а те могат да си казват. Виждате ли какво прави Ванга? Ванга и хората... И хората, християни, се препират и с мен викат: е, ти много ли си сигурен, че Ванга не е от Бога? Бе, сигурен съм, ето какви ги прави Ванга. И тя започна да ходи, а и почнаха. Тя не е оздравела, защото са се молили там, а защото един лекар й даде едни бели хапчета и тя от тия бели хапчета оздравя. Да, да. Викам: добре, айде от белите хапчета, но и оздравяла. Достатъчно. И тя започна работа на столник в някаква фабрика за смески, за добитъка. Смески, нали? Правят смески за кокошки, за крави, най-различни. И почти всички, вижте, ние си мислиме, една лъжа, една кражба няма никакво значение. Обаче, когато сме на това дередже, една лъжа, една кражба може много да направят. Нените колежки, като свършвали работа, си пълнали чантите с смески за кокошките. Дали днеска 2 кила, утре 2 кила, кой си хранят кокошките. Тя не взимала от началото, а аз се предупредих, дадох един нов завет да почне да чете. Обаче нените родини се събрали, подигравали с мене, не знам какъв ме наричали там. И вземали Евангелието и тя решила
и тя да си напълни торбата със смески. И в момента, когато почва да слага смеските, пада в смеските и се задушава и се напълва от устата с... И от тогава започва пак да припада. Демона се върна. И тогава те я ожениха, за да докажат, че от това е оздравял. Обаче като я ожениха, ако припадеше по два пъти, сега почна по пет пъти на ден да припада. Един ден, Керес, го знаеш, нали? Керес. На преквар му викат, Керес беше кмета на селото. Намерили са я до общината, починала, и аз го питах, ходих при кмета, викам, какво е станало? Ами не знаем, вика, какво е станало, но така, дойдеха тук. Бърза помощ записаха, починала е при неизяснени обстоятелства. Неизяснени обстоятелства, или е блъсната, или нещо е, или той демон е блъснал пред някоя кола и така. Това момиче си отиде и почина, и като почина, аз си помислих. Ей, жалко за това момиче. Не можа да се спаси. И сънувах през нощта, че съм вземал нещо, някакъв документ, за да го хвърля в печката. И изведнъж чувам глас. Петре, внимавай! И аз отворих това и пише. Свидетелство за осиновяването, тя е в небето. Падна, отиде си, но Бог я осинови, защото се отрече от Сатана, отрече се от Антихриста, прие Господ Исус Христос за своя личен Господ и Спасител. Е, не беше кръстена Святия Дух, нямаше тия, нали, които се изискват от отделните денове, трябва да имаш това, да се спасиш. Господ знае, тя е осиновена, макар че след това Сатана успя да я съсипе чрез най-близките си, чрез родини. Не повярва. Жалко. Но за други сме свидетели, да не ги говориме, но те са настроени сега срещу мене, миличките, Бог да ги благослови. Имаше три деца, които нощно време пищеха. Те беха ученици и както си са в училището, тия демони почват да им говорят и казват, е, сега ще умреш, сега ще умреш. И те скачат и бегат. И се прибират вкъщи и викат, мамо, тате, говорят и разни гласове, че умреме, не бойте се. Отидах от тях, а точно в 12 часа почват да ги атакуват. 12 часа пред нощта. И аз спах там при тия деца. Една стая спах с тях. Се спаха край, нито се явиха тия бесове, нито нищо. И се оправих тия. Сега са... Двамата имат семейства, едното момичето още е мома. Но той род, не знам какво стана, баща ми се, той срещу мене, Бог да ги благослови. Нали? Те не са настроени срещу мене, макар че и пишат там на някакви други брата са писали, то, те може би са прави. Нали? Когато се моля за някои хора и той човек бъде изцелен или той си изповяда или нещо друго, да не го казваме това от амон. Да пазиме авторитета на хората. Разбира се, ние трябва да пазиме авторитета, но човекът трябва да си направи така преценка или авторитета, или вечен живот. Защото може да си опазиме авторитета, нали? Или вечен живот. И по-добре. Какво? Какво струва един авторитет пред хората? Какво струва пред вечния живот, бе, хора? Да. Какво ти е то авторитет? Нали? Какво е било? И други случаи, и ние сме свидетели, че тия бесове са реалност. Не знаеме, молим се много за кризи.
Молете се, моля ви си, ако можете, постете за Христос. Постете един, два дена. Постете и викайте, Господи, открий ни защо. Каква е причината? Къде е базата? Защото ние виждаме, казвал съм ви, нали, за Петромир. Петромир дойде, баща му и майка му го докараха от Елена. И молихме се за него, защото баща му казва, като почне да крещи нощно време, вика и хората от блока, те живеят в блок, викат, бе, какво става, бе, какво става с вашия си, бе? Ами има криза. Сина ни има криза. Покараха го. Молих се аз за него и му казах да спи в кухнята. И баща ми, майка му в спалната, аз в хола, той да отиде в кухнята. И като тръгна към кухнята, видях зад него една тъмна, един тъмен образ, сянка, някаква човек от тъмен. Върви с него. И чувам. Докато не изсвърли от дома си тая книга, няма да бъде освободен. Има условия. Ето, ние като говориме, и ми се сърдите на мене, и на Димчо се сърдите, е за една книга. И той реагира по същия начин. А, за една книга. А викам, няма да върши сред, бе, момче. Ще те мъчи тоя демон ден и нощен. И той казва, така ме мъчи, вика, все едно, че аз виждам и във видение, че ми реже ръката с електрожен. Все едно, че ми реже. Толкова и аз за това пиша, вики, викам. Имаш такава книга. И мина известно време, много скоро, една-две седмици, получавам един колет. Доктор Фауст, луксозно издание. И отварям аз доктор Фауст и вътре страхотни хули против Господ. Хули от Мефистофел. Тая книга на доктор Фауст се изучава в нашите средни училища. И той е с Димитър Рябчев беше, когато го получих колета, Димитър Рябчев беше при мене, накъсахме я на парчета и свърлихме я вън към на Буклука и вечерта Петромир се обажда от Елена. Освободен съм. Една книга. А защо е тая една книга трябва да бъде свърлена? Защото той като студент тук следваше френска филология, кадърно момче, способно момче, сега знае и френски, и английски знае, кадърен е. Обаче, като чел доктор Фауст, решил да си направи експеримент като доктор Фауст. И казал, Сатана, ела да се разберем с теб. Яви ми се, ела да се разберем с теб. Утре имам изпит и ще науча само един въпрос. И ако си ме чул, утре искам да ми се падне този въпрос. Затова снимавайте с тия падалици, защото не знаете кой ги може да ви ги подрежда. И искам да ми се падне този въпрос. И вика, когато отивам на изпит, тегла там един куп въпроси, той е въпрос ми се пада. И аз вика, така се стъписах, че там професорът му казва, колега, какво става, бе? Говори. Аз не мога да говоря, бе. Запълнах се и не мога да говоря. Така се обърках и се оплачех. И по едно време там, на изпита, къде ме бил, усетих, че от врата ми, тук от врата надолу, влезна нещо в мене и ми се кова. И той като ходеше така правеше малко с краката и се. И се скова. Какво е това? Игра. Може ли да си помисли един християнин,
че ще дойде дявола и ще се разберат с него и дявола ще му направи добро. А той, нали това, търси да измами, да заблуди, да убие и да погуби. Той с това се занимава. Той търси начин. И затова, Криси, ако си спомниш некога, че си участвала като деца, като ученички, да сте викали да дойде еди кой си или еди кой си, ако си спомниш, изповядай го. Ако си спомните нещо и ти, Розалия, че сте участвали в спиритични сеанси или нещо друго, явно от некъде, това е демон, той е дошъл тук и ти мъчи. А той търси, той е паднал ангел, той е дух. Той не може да се изяви като дух и той търси да се всели в некое тяло и чрез него да върши безобразие. Да измъчва хората. Както е измъчвал и той гадаринът, който е бил в покаяно състояние. Но, за съжаление, Благоев град ти беше там при тоя. Това момче, дето спи в гробищата. Баща му е авиоконструктор. Той е конструктор на един български вертолет. Той вертолет е направен, изработен в Пловдив. Кадърен човек. Обаче са се развели с майка му. Тя е напуснала мъжа си, отишла е при друг мъж, при един пияница. И он не иска да работи, няма какво да ядат. И той я бие и я кара да ходи на магистрала. Нали, досеща. Къде я праща. И момчето каза, нямам доверие на никого. На никого. Помниш? Помня. Точно така беше. И каза, че ходи да спи в гробище. Каза, че ходи да се крие и спи в гробище. И спи в гробище, да. Абе, натварено момче. Обаче там и тия братя, да не говориме какви братя и какви, да не им казваме, Отишъл да утешава майката и предложил да се гушна там и така да я утеши. Затова внимавай. Господ да помни такова хубаво момченце, но не можахме там, не можахме да се разберем. Пастора там, който се молеше да развържи момчето. Да. Той се моли да го развържи, а самия той ходеше с ръкавици август месец. Ръкавици и той не е добре го. Не беше добре, да. Това съм го забравил. Август месец ръкавици беше. Така че, колко големи са им страданията на тия хорица. Само сестра Розалия знае колко мъки, колко страдания има и ние може трябва с пост. Той е род не излиза освен чрез пост и молитва. И знаете там, че един баща доведе сина си и апостолите се опитаха да го изгонят и не можаха. А преди това беха забранили на един, който не ходи с тях, да не изгонва бесове. И те като забраниха на оня, дето изгонва бесове, Бог направи така, че те да не могат да ги изгонят. И той баща доведе момчето, Исус какво казва. Когато го попитах, защо не можахме ни? Поради вашето неверие. Неверие. Трябва да има вяра. Трябва да има вяра, че имаме насреща жив дявол. Не нещо, ами внушение и самовнушение. Нема самовнушение. Ти си внушаваш. На такива хора, които са владаят. И на нея говорят, ти си внушаваш. Как си внушава? Той е мъчи. Той е тормози, е мъчи. Други чуват гласове. Али, аз съм ви казал. Идва при мен и казва, говори ми и вика, зими нож и го заби гърба на хазайката, на Марги. Маргарита, твоята приятел. Там живееше едно момиче. И вика, тая жена, наша сестра, я е прибрала, студентка, нищо не плаща, нито консумативни, нито квартира, даже и помага и в храната. И вика, като съм в апартамента, постоянно чувам глас. Вземи ножа и го заби в гърба на Маргарита. Молихме се за нея, слава Богу, оправи. Тя се оправи.
но Маргарита си премина, нали? Тя си отида, тя прие така мирния договор, но формално, некак си. Али като и казах, викам, ако баща ти е бил такъв, ако дядо ти е бил, или той е, и се убивали човек, тя прие го, нали, че ми такива са били, и какво да правим, такива са били. Абе такива са били, Господи, почитам баща ми, майка ми, дядо ми, баба ми, но се отричам от греховете. Не съм съгласен с това, което се прави. Не одобрявам това, което се прави. Тогава Господ ще помила. Защо така пише в Езекиил? Ако сина види делата на баща си и на дядо си и не ги одобрява, и не ги повтара, тогава няма да отговаря. Но ако каже, абе той си заслужаваше, еми тогава щом си заслужаваше и ти заслужаваш. И ти заминаваш. И така с тия демонични, с тия бесове, които атакуват хората, трябва да сме много внимателни къде ходим, какво правим, защото може и да се натовариме от една шега, от едно викане на нечисти духове, да участваме в спиритичен сеанс. Не винаги става, но некога става. И така началника на синагогата срещна Исус, дойди, моля ти се, падна в краката му, щерка ми бере душа, да дойдеш да възложиш да се върху нея и тя ще живее. И по пътя, като вървяха една жена, която от 12 години страдаше от кръвотечение, и тук някои се препират и казват, понеже нали, аз го казвам, съм го казвал, не е редно сестрите, когато са неразположени да идват на църква, не е редно да взимат Господна вечер, защото са нечисти. Еми она, вика 12 години, дето имала, тя въобще не трябва да влиза на църква, а па тя се доправи като Исус. И тя не е разположена ли беше или си не имаше заболяване? Това е заболяване. 12 години е страдала от някакво кръвотечение, имала на гениталите някакво заболяване, което се е случило. И ето тя беше изцелена. И какво стана? И тук сега е още нещо. Нема нужда да усетиш, че Господ те докосва. Ема тук пише, че тя усети. Ето тя казва. Тя усети, че секна кръвотечението и усети, че е изцелена. Добре е да усетиш. Да усети, че Господ те докосва. Че Господ те докосва. Когато се моля за тежко болни, за болни от рак, аз усещам, че идва сила в ръката ми и тая сила докосва човека. И аз съм уверен, че този човек ще бъде изцелен. А друг път тая сила се отдърпва. И тогава ги питам, имаш ли изповедан грях? Покай са. Или пък ми се връзва език и не мога да кажа името. Аз човека го знам, все едно да не мога да кажа Пенчо или да кажа Тодор или да не мога да кажа Димчо. Връзва, не мога да изговоря това. Значи човека не се е покаял. Има условия. Има условия. Който вярва в сина, има живот вече. Който не вярва, е, вече осъден. Край, ако не вето го условията, или вярваш или не вярваш. Ако вярваш, имаш вече живот. Ако не вярваш, осъден си. Осъден си. Ама ние се молим за него, както нали, дядо Методий, нали, Бог да го прости, дядо Методий, архимандрит Методий, съм ми казал, живееше в трети блок там на нашия вход, като плувеше в Свети Илия и вика, брат Петре, абе много съм болен, бе, кости ми бола, ставия боли, а там навсекъде ми боли. Моли се, вика Господ да ти открие, защо толкова страдаш? И аз се моля. И сънувам сън.
че дало Методия затънал на кръстовището при хотел Хемос в една кал до колене и 6 души, пребой ги в среди, 2, 3, 4, 5, 6, 6 души го бият с къмшици. И аз викам, Господи, защо си допуснал твоя служител да го бия тия дявол? И чувам от небето. Защото той е вземал на 6 души греховете върху себе си. Ама как ще взима греховете на хората върху себе си, нали? Ти си ги вземал на кръста. Така е. Но архимандрит Методий не мисли така. Той не мисли така. И на другия ден аз му казвам. И той казва вярно. Ама вика брат Петър, ама има толкова добри хора. Комунисти бе, абе невярващи бе, абе невярващи, нищо не вярват. Ама добри бе. И аз казвам, Господи, аз имам този човек греховете на себе си и те моля да го помилваш и да го спасиш. Еми, как ще вземеш грех? Ама... То вече вика, ада вика, то нема ад вече. Вика, нема ад бе. Как нема ад? И така, сигурно, описал съм го този случай в нали, отклонението на дядо Методий. А той беше, дядо Методий, негова е книгата «Живота на Иван Крущатски». Псалтира на Ефрем Сирин, преведен, нали, той ги е превел. И други, други книги. И той ми е давал, и той малко като този архимандрит Серафим, той пише стихове, такива писали стихове, има много стихове. Но ето човек може да се отклони, да се отклони и да мисли, аз ще взема греховете, защото той човек е много добър. Ама ти си мислиш, че е добър, ама не знаеш кой е правил този човек. Не го знаеш никой. А и много да е добър, пак си е грешник. Той си е грешен, той не може да се спаси без да вярва и без да се покая. Не може да се влезе в небето без Исус Христос. И така само чрез вяра. И ето началника на синагогата повярва. Той вярваше и изповяда, че ако Исус дойде и положи ръце, дъщеря му ще оздравее. Но докато пътуваха, дойдоха и му казаха, не, струвай труд на учителя, дъщеря ти умря. Но Исус знаеше какво има да стане. Исус знае, защото той всичко знае, той е вездесъщ. На него всичко му е известно, къде и какво става. Нали, Библията пише, Бог знае за абсолютно всички катастрофи, които стават по целия свят. Той знае навсякъде, защо е станало, защо се ударили, защо се блъснали, защо е станало наводнение, защо е станало едикво. Той знае всичко. Той знае. И затова им каза, не бой се, само вярвай. Върви с мен и вярвай. И като стигнаха там, намериха ги, че те лелекат и плачат и пеят. Между другото, трябва в Израел и в Близкия изток и в Египет си има специални оплаквачи, на които се плаща, когато някой човек умре към синагогата или към чабията или към църквата, има хора, които пеят, нали, оплакват тия покойници. И съвсем хора взимате, който да пеят. И тия изглежда са били същите такива оплаквачи. И Исус им каза, какво сте се разплакали и се разлелекали. Детето е живо, а те му се присмиваха. Ето ще ни се присмиват. На него се присмиваха, вие искате на нас да ли се присмиват. Ще ни се присмиват. Сега той не е добре, той вярва Бог. Остави го това, той не е добре. И взема само Петър, Яков и Йоан. Не знаем защо, защото той е преценил и е преценил, че на тях след това ще им повери някаква по-сериозна служба, както им е и поверил.
И като влезнаха вътре заедно с майката и дъщерята, хвана момичето за ръката и каза: момиче, тебе каза Талита Куми. И в младост имаше един писател, Бог да го прости и него, той беше написал една дебела книга, че историята на българите и че фактически българите са били от еврейски произход и тия арамейски език е български език и Талита Куми означавало Кумице стари. Ама та Кумица да не бъде на Исус Кума Кумица. Кумица ли може? Е, такива писа, ей, намислял такива, които съвпадат, нали, с българи, откъде ги толкова се е ровил горкия, нали, и изпърлиха тая книга, да ви прости Господа, ама това са измислици, такива хора, които българите, тя и сестра ме чула за съжаление някои работи, че българите били, даже идвали там, от където са били евреите, и ние имаме родини с евреите, нека не чела нещо. Не сме родини с евреите, българите, може и да кажем ние, че сме тук, на територията на България, всички до един сме българи от там, от Кубратовите българи. Може да кажем? Повечето население са били траки, илири са минавали, скити са минали от тук през Балкански полуостров. Какви ли не са минавали? И отде да знам, аз мога ли да кажа, аз съм славянин или аз съм, понеже прабългарите и славяните, претопили се славяните и всички станали българи. Чиста раса, чиста българска раса. Талита Куми, Кумицата, става и Кумица. Ето това е изопачаване на писанието. И той човек е писател. Такъв, ами, не си спомням името му, член на Съюза на писатели. И така момичето се изправи, защото стои този срещу нея, който има властта на цялата Вселена. Лазаре, излез ми. Момиче, стани. Излезте от бесовете. Идете в свин. И те се покоряват. 2000 бесове отиват и се покоряват. Но по-късно Йоси Плави ще записи, че един град при юдейската война е бил унищожен. Целият град, като е останал само един човек. И аз вярвам, че този един човек е гадаринец. Той е останал, за да каже какъв ужас е. Защо беше унищожен този град? Иди си от нас, Исусе. А някои от другите евангелисти казвам, махай се, иди си от нея. Тук пише, моля го да си отиде, и той си отиде. Да ни пази Господ, да не ни минава мисъл през живота ни, Господи, остави ме, или Господи, иди си. Да не тъде никога през живота ни. Дойди Господ и цели ме Господ. Помилвай ме Господ. И така, ако имате въпроси към тия случайни царения, ето, едни, каква беше тая книга, забравих заглавието на евангелски пастири, евангелизъм в България, Исус бил и царил тук, там някой човек, ето, Марко говори за гадаринеца, дъщерята на кръвотечивата, на само на една среща, колко, а пък колко други изцелява без да са описани тук, апостол Иван казва, ако се опишат всички, какво ще стане? Няма да стигнат книги. Няма да стигнат книги.
Добре, има ли въпроси? Въпроси към прочетеното слово. Към това, което... Или да допълните нещо, или мислите нещо да кажете. Ето имате възможност. Или сте против това, което говоря, съм говорил, че не е така, или малко по-различно. Че нашия пастир казва друго, че свещеник казва, че не е така. За да може да се изясняват тия неща, когато да не се загнезват разни ереси между нас. И трябва много да внимаваме, защото идва Видов ден. Идва Видов ден и всяко отклонение и всеки опит да се изопачава словото ще бъде наказан. Страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог, който е абсолютната истина. Всеки опит да се свържи името на Бога с лъжа, бива наказан. Веднага бива наказан. Затова е страшно, когато някой питат те Божието име и ти излъжиш. Свършено ли? Излъжиш ли и питат те Божието име, наказанието ти е страшно. Добре, нямате въпроси, тогава ще се молим. Сега. Вече го казах 2-3 пъти, продължавам да ви предупреждавам. След свършването на службата, след като кажем амин, никакви разправи. Никакви помазване на дрехи, на карти, на салфетки и така нататък. Ако имате, ако носите дрехи, сега излезте напред. Ще се молим за тази дреха. Ще се молим, но след като сме свършили службата, не занимавайте хората. Това е номер на дявол. Казвам ви директно и вие ставате се участвам. След като сме се молили благодата на нашия Господ Исус, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух да бъде с нас, амин, амин. И ние останеме тук и почне да се разправяме, губиме и благодата, и любовта, и общението. Губиме! Разбирате ли какво става? Да. И затова идват хора тук, пратеници на противника, да стават те такива работи върху ти и да се разправи ние да мислим за тия неща и да си загубим благодата. А като кажеме тия думи, всеки си взима чантичката и багажа и си занася благодата вкъщи. И си занася общението със Святия Дух, а не общението с той е казал, он е рекал, какво ще да бъде, какво ще да стане. Затова спираме всякаква дейност след като свършиме службата. А някой точно тогава пристига. Нема оправдание, че са били на работа, че магазина трябвало да се... сега се отваря магазина. Като отидете в болницата, там пише от 8 до 5. Вие отивате в 7 часа. Докторе, ама не, така може ли? Ама не може вече край. 7 часа. Не може. До 5. 5 без 5 може да те приеме, но 5 и 5 вече не става. Разберете ми, трябва, за това са го направили така в църквите евангелските, че последно, когато се последната молитва, църквата пее. И проповедника става и отива на вратата. Край с богослужение. Отива на вратата. Спират един по един. Слава на Бога, слава на Бога и си прибират. Така трябва да бъде. Трябва да има ред. Не е анархия. Не е анархия, защото има. Да не ги казвам. Напоследък имам сънища, които са. Някои хора може и да пострадат. Защото искат да вкарат тук един черен кон. И този черен кон е... Кой е черният кон в Откровението? Това е духа на анархията. Духа на паркотията. Духа на анархията. Този черен кон е на анархо-комунист.
Рижия, знаете, нали, червение на комунисти, защото това пита майор Николов. Викам, вие за противното ли сте в това, което пише в Библията? Да не крадем, да не лъжим, да не убиваме, да не преобладействаме. Вие за противното ли? Ние не сме за противното, ама сме за това, че там Библията пише за, за червения кон, вика. Червения звяр. Е, кой е това червения кон? Напиши, вика, за червения звяр. Е, ми викам, не го познавам. Червения звяр не го познавам, но знам, че се промъква. Промъква се по църква. Добре, сега ще се молиме за тия хора, които са дошли с дрехи. Ще се помажат тия дрехи, да си седнат спокойно, спокойно, спокойно. А, кажи сега какъв е проблемът. Китайте. Това е за майка ми Иванка. Иванка? Да. Какъв е проблемът? Ами има сърдечна недостатъчност, бъбречна недостатъчност, възрастна, тя 87 годишна. 87? И беше миналата седмица. 34-та година ли е роден? 35-та. 35-та. Е, аз съм и батко. А отичат ли и кръкът? Ами тя ще ми стъгняваш. Отводняваш. Ела тук. Да. Да се изправим и да се молим и за Иванка, майката на сестра Евдокия. Тя вярваща ли е майка? Майката е вярваща. Ходи на Башо Киро, 50-та християнка. Сърцето и бъбреците и се пълни с вода. А, едно мирно договорче ти дадеш, има ли мирни договорче? На майка ти и едно по едно от тя да си се изповяда, обаче от сърце, нали? Защото ако е формално, няма да стане. Сега аз там го казах, той съм и тук ви го повтарям, нищо че стоите прави. Сънувам, че се намира в някакво предприятие. Между другото, малко като в сънищата и съм малко по-висок от моя ръст, и съм някакъв началник и пристига една много красива, висока жена. Красавица, стройна, хубава и казва, мен от никого и от нищо не ме е страх. Но аз се върнах към нея и казвам, но много се страхува от себе си, защото нищо и никой не може да ти направи това, което ти може да си направиш на себе си. Какво мога да си направя? Може да извърши смъртен грех или непростим грех и през вечността да гориш във вечния огън. Но слава на Бога, че Бог е дал източен път. Това си спомням, че и казвам тия думи. Бог даде мирен договор на грешника с небето. Вземи един мирен договор и от сърце, неформално, изповядай пред Бога и му кажи това, това съм правила, това, Господи, това ми прави, това, това ми прости, това ми прости. И той е обещал, че ако го направиш от сърце, ще бъдеш изцелена от всяка болест и от всяка немощ. Но в съня, аз имам знание за тази красива жена, че тя е болна от рак. Но тя не знае. Тя само казва, че от нищо не я, не я е страх и от никого не е, но тя е пълна от рак. И затова и казвам, Бог ще те изцели, дори да си болна от рак, ако от сърце го направи. Така Иванка, има мирен договор, едно по едно. Майко, спокойно, не бърза, едно по едно, казвам ви, на вас ви казвам, баща ми умираше и се съгласи и направихме това отричане и той чака и той да си почине. Айде, почваме отново. Почваме отново. И когато се изповяда по целия мирен договор, се гледа нагоре нещо и почава да се усмихва. Викам, ако виждаш нещо, кажи ми. Да, вика, виждам. Едни много красиви хора, облечени в бели дрехи, ми викат. Усмихнат и казват, айде, идвай при нас. Айде, идвай при нас. И ти кога каза? Чакайте малко. Чакайте малко. И така, и Бог го изцели. Бог го изцели тогава, когато направи. Обаче, иричките. Бог да ги помилва. Дадоха му там
Добре. Иван, издигаме тая дреха. Брат Тодоре, обичаш на тло за помазание. Защото нашите събрания са за нуждите на Божия народ. Господи, издигаме тази дреха, която е символ на тялото на сестра Иванка, майката на сестра Евдокия. Молиме Те, Господи Исусе Христе, да сложиш Твоята прободен накава върху тази дреха и да се отпечати Твоята рана върху тази дреха. Амин. Господи, ние вярваме, че тя е вярваща жена, според свидетелството на нейната дъщеря, и тя ще се покая по мирния договор и каквото е правила, ще се отрече. И ще се отрече от наследствената обремененост на родители и прародители до трети и четвърта рода и до десета рода. Амин. И аз вярвам и съм свидетел, че тези думи, които чух на сън, че който от сърце приеме мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ. Амин. И затова те молиме, сестра Иванка да бъде изцелена от всяка болест. Амин. И от всяка немощ. Амин. И сърцето й да заработи нормално, и бъбреците да заработят нормално, и да не се пълни повече с вода. Добава да бъде на името Ти. Господи, ето тя мисли, че е много стара и възрастна, но една година по-млада от мен. И затова те моля да изцелиш краката и да изцелиш сърцето и да изцелиш съвършено. Или както казва Дерек Прейнс, ако бързаш да умираш, умирай здрав. Изцелия, изцелия и да си отиде, както праведните си отиват да заспи, когато дойде време. Моля те да удължиш живота и да радваш Евдокия и всичките й роднини. Освети тази дреха, Господи. Изцели сестра Иванка, Господи. Помилай, Господи, ако нещо се отклонило наляво и надясно, моля те, говори и на сън. Смили се над нея. Ако срещу нея си изговорили клетви, заклинания, магиосничества, унищожи ги, разруши ги, Господи. Моля те, освободи я, изцели я и спаси я, Господи. Амин. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. И когато бъде поставена върху тялото на Иванка, всички болести, зли и нечисти духове, напуснете тялото й. Амин. Напуснете душата й. Амин. Напуснете духа й. Амин. Напуснете дома й. Амин. Отивайте там, където Бог ви превел място. Не се връщайте. Не увреждайте друга душа. Господи, благослови чадата и чадата на чадата й. Амин. Амин. Значи, първо виждам един планински поток между вековни дървета. Тече. Малък поток. И второ, като вдигна ръка с дрехата, касна един бял гълб. Святия Дух отива с теб. В това време, като вдигна дрехата и горе, един стълб на мост. Мост, отпора на мост. Отпора на мост. Мост също значи, Бог прави мост чрез мирния дом. Един. Вече от чата, за помазание. На? За помазание. Ела, ти вземи и дръжка. Абде. Извинявам. Има ли други с дръжки? Моли ли се да не? Моли ли се да не? Не, държа. Кажи, както се моли, за кой? За проблеми с уши, гърло и бъбреци. И бъбреци. Да. На кой? На Весела. Сега, рака? В момента друга Весела. Господи, издигаме тази дреха. Уши, бъбреци и гърлото. Молиме те, Господи, смили се на тази жена. Амин. Ти знаеш миналото и ти знаеш бъдещето и ти знаеш целия живот. Подари спасително покаяние. Амин. Моля те, помогни, Господи, да се покая, да остави греховете, да се отрече
от всие какво зло. Амин. Да може да бъде и церено тялото и спасена душата. Амин. Ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух, за да бъде и царена, весела от всяка болест и от всяка немощ. И когато бъде поставена тази дреха върху тялото й, заповядваме ви всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете бъбреците й, напуснете ушите й, напуснете гърлото й. Вън от дома й, отивайте там, където Бог е приел място и дете, връщайте и навремете други душа. Амин. Амин. Добре. Значи виждам един плащ с отворени плажни чадъри, но е празен плащ. Плащ, но не имам. Тази дръка сега. Господи, издигам тази дръка, да я осветиш и да я придружаваш. Амин. И когато бъде облечена, да се докоснеш до сърцето му, да се докоснеш до паметта му, до ума му, да го спреш, ако е тринат в лош път, да го обърнеш кръгом към себе си и той да познае истинската истина и тази истинска истина да го направи напълно свободен и да не бъде роб на никакъв идол, да не бъде роб на този свят, да не бъде роб на суетата, на славата, на парите и каквото и да е друго нещо. В името на Отца и Сина и Светия Дух помазвам тази дреха. И когато бъде облечен, всички болестни, зли, заблудени духове, напуснете тялото му, напуснете душата му, напуснете ума му, напуснете дома му. Отивайте там, където Бог е приел място за вас. Амин! Добре. Един акордионист си. Така, добре. Акордионист. Спаза братовчетка, защото много е боли гърба и не мога да установя какво е на моята братовчетка. И спаза детето, защото гърба я боли. Гърба е там се движи. Как ти казваш? Елена. Елена. Господи, издигаме тази дреха, която символизира тялото на Елена. Има болки в гърба. Гърба я боли. Не знаеме каква е причината, но ти знаеш. Но те молиме, Господи, тази жена Елена, братовчетката на Евдокия, да я приведеш до покаяние, да я заведеш души святи под кръста и да й помогнеш да остави всичките си грехове там на кръста. Молиме те да изпълни със силата си души святи и да изцериш гръбначния стълб. Моля те да й даде спасително покаяние. Ако има някакво отклонение, ако има някаква заблуда, разкрия, изобличия, да се отърти, да се очисти и да държи здравото и пълно Христово Евангелие. Помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух за съвършено и царение на Елена. Амин. Това е за дъщеря и Иринка. Тя е на 7 години и не може да говори хубаво. Молиме ти, Господи, за това 7 годишно дете, което не може да говори добре. Смамри този дявол, който й пречи. Ако това е мозъчно някакво, някаква аномалия, ти си мощен да я промениш. Амин. Да и отпушиш, да й разбърнеш езика. И това дете да проговори нормално. Господи, аз съм свидетел, когато ти развърза езика на Иво в 7 годишен Иво в Самоков, това дете изобщо не можеше да говори. И той проговори и порасна и казаха по-късно, че е студент в чужбина. Слава да бъде нивито ти. Молиме те, същата милост да дойде и върху това момиче. Развържи езика му в името на Исус. Помазвам тази дреха в името на Отца, Сина и Светия Дух за пълно божествено и царение на това дете. Доци, крави и царени на тия деца. Амин. Амин. Други има ли? Значи една малка змия върви по пясък.
поплажила на вратовчетката и също мирен дома. Да се отрича, да се отрича, защото има ясно наследено време. Аз може да си помоля за мен. Нема сега да се молим за тебе, ще се молим ако има дрехи. А, добре. Добре. Има ли дрехи други? Нема. Добре. След това нема да ни занимавате. Ще се молим за тебе. Кога в тоска накрая? Хайде сега да се помогнем. Хайде да се помогнем. Дух на простуда, нещо. Гърба ме боли, гърдите, дух на простуда. В мене гърбито. Ти ще да ходиш на изследване, какво стана? Ако дих не изследва, всичко е добре, слава на Бога. А те боли, тук и болите, и там, а това е доктор, вика нема ти нищо. Да. Не, кръвта ми е всичко нормално, аз ходих за кръвта. Всичко добре, кръвта, сърцето, всичко добре. Но тази простуда е по-нещо, такова гърба, гърдите. Господи, изцели ли? Молиме те, Господи, смили се над ли? Каквото ти е съгрешило от малко момиченце, до този момент прости греховете. Амин. Помилвай я, Господи, защото си много милостив и много жалостив. Амин. Моля те, ако не е простила на някой човек, дай сили да му прости. Амин. Ако срещу нея са изговорили клетви, заклинания, магиосничества, прокоби, унищожи ги. Амин. И тя да бъде развързана, освободена и царена. Амин. И цари гърба й. Дяволе, махи се от гърба на сестра Лири. Гърдите, гърлото. Освободи гърлото и освободи гърдите, освободи краката и освободи я напълно. От темето на главата до пръсте на краката. И цари й помилай. Духове болести и нечисти, бягайте от Лири. Отивайте там, където Бог ви оприел място. Амин. Амин. Отивай. Покаяние, помирение, добро. Добре. Сега, искам нещо да ви кажа. Ние ще се молим, че за нея ли? Айде. Миналия вторник се помолих. Господи, как виждаш омразата? Ти. И видях тук, на тротоара, едно мъртво разлагащо се куче. Така виждам омразата. Вонящо, вълняща мъж. Запомнете го това. Омразата Бог я вижда като вълняща мъж. Не имаме право да мразим никого. Запомнете го това. Защото това ще се случи на оне, който се е омразил. Ама много бил грешен. Ти ли ще го съдиш? Ама много бил лош. Еми лош е. Лош. Ама не може да го мрази. И може да го мрази. Разберете. Аз не приемам това на Ботев, макар че ви вярвам нам, че Ботев е спасен. Че е в небе. Да се научиме силно да мразим. Що да мразим? Да мразим е греха. Не може да мразим е хора. Не може да мразим е хора. Ама турци вели, турци ще ги обичат. Македайци ще ги обичам, ама руснаци ще ги обичам, ама украинци ще ги обичам, ако ги мразиме край. Ако ги мразиме, превръщаме се в мърша. Запомнете ми. Като го погледнах, такъв ужас ме изпълни, като видах тази разлагаща се мърша. Така виждам омраза. Така виждам омраза. За това. Сестра, брата и сестри, сестра Верка, иска да се молим за нейната сестра Цветанка за спасение и целение и вечен живот. Амин. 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 Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, че ни събра тази вечер и вярваме, че ти посред нас. Алелуя. Молим ти, Господи, сега да видиш от глава на глава. Амин. Да ни порости с Твоята кръв и да ни простиш всеки грях, неправда и беззаконие. Много неща, които ние мислим, че сме прави, действително сме криви. Много неща, които ние мислим, че не са грях пред лицето Ти са грях. Понякога ние даваме повод на други хора да се грешават. Затова те молим да ни избиеш, да ни очистиш от всичко това, което се оскърбява.
От всичко това, с което сме те оскърбили, Господи, от както се помним като деца, до този миг, до този момент. Изповядваме. Не сме такива християни, каквито трябва да бъдем. Не обичаме ближния, както се. Помогни ни, Господи, да станем такива, каквито Ти искаш да бъдем. Да обичаме ближния, както се. С страхопочитани, с благоговение да прекрачваме прага на Твоя дом. Защото Ти казваш, че Божия дом го обитава Бог. Бога евангелисти казват, че няма Бог в Божия храм. Но Ти казваш, всичко се освещава в Божия дом от оня, който го обитава. Амин. А Той, който го обитава, е Твоя дух. И затова ние вярваме, че тук този молитвен дом обитава Твоя дух. И затова те молим да ни осветиш, да ни очистиш. Амин. Господи, да ни посетиш. Амин. Алелуя. Молим те, Отче Святи, и правили прати Святия Дух сега в това събрание. Благодари ви ти, Господи, за всичко, което си направил за нас, за храната, за облеклото, за лъжите, да сме живи и здрави. Господи, съжаляваме за всичко, с което сме те наскърбили. Молим ти сега, Души Святи, мини от темето на главите ни до пръстите, на краката и ръцете ни. И нека силата ти да премине пред всяка клетка на нашия организъм. И освети, и очисти телата ни, душите ни, духовете ни, умовете ни, мислите ни. Молим те, Господи, изцелявай. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай и премахвай болки в очите. Изцелявай и уши. Изцелявай и гърла. Изцелявай и трахеи. Изцелявай и носоглътки. Изцелявай и храноправоди. Изцелявай, Господи, стомаси и черва. Здравей панкреаси. Здравей жлъчки. Здравей черни дробове. Здравей бели дробове. Здравей бъбреци. Здравей генитали. Здравей простати. Здравей кости. Здравей гръбначни стълбове. Здравей стави. Здравей сухожилия, здравей мускули, алилуя, здравей кости заболяват, слава да бъде името ти, здравей диабети, здравей туморни образования, здравей ракови образования, здравей, Господи, психични отклонения и заболявания, болестни духове. В името на Исус напускайте телата ни. Болестни, зли, нечисти духове, напуснете тялото ни, страх Кристина. Тя е наша сестра. Тя е Твое дете. Господи, заповядай им да се измитат и да се махнат от Христи. От ума й, от сърцето й, от душата й, от духа й. И да напълно, съвършено да бъде изцелена за Твоя слава и за наша радост, както освободи Гадариница. Моля те, освободи Христина Исус и Христе Сине Божие. Алилуя! Слава да бъде името на Твоя. Милост за всички Твои люди. Господи, помилвай Твоите деца. Един момент да вземам списък от тук. Ще се молим за малко повече хора и така, извинявайте, че ще ви забава. Но нека се молим, брата, сестри, защото видите, вижте какво става и цяла България и по целия свят. И да ни опази Господ и да опази всички наши братни сестри. Господи, предлагаме и нуждите на Твоя народ тук, на това
място, което вярваме, че е свято място. Алилуя. И те молим за нашата сестра Кристина и майка Розалия за съвършено изцеление. Амин. Молим те за пълно изцеление на Мариан от Велико Търво. Амин. Молим те за Стефана с биполярно разстройство за изцеление. Амин. Молим те за Кънчо и майка му и брат му. Молим те за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Молим те за Петя, изцели коляното и изцели окото. Молим те за Мариола, Димитър и Иван. Молим те за Стоян и синовете и Таня и Даниел. Молим те за Василена за защита. Милост за Наско, Теси и Михаил в Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Милост за Валерия и съдата му и семейството му в Германия. Милост за Методи и семейството му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хара и децата им. Милост за свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Милост за Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Милост за Никола Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Милост за Хавина, баща и майка и баба и дядо. Милост за сестра ми Ана, за Тодор и Хери. Господи, изцели сестра ми от Русия, тя се е получавала. Да, не говори, че иска да си отива, защото ти си, който ще кажеш кой кога да си отиде. Мило за сестра Васки и сродници. Мило за сестра Имела, освободи от той лъжник дух, който лъже. Мило за сестра Пети същитовидна звезда. Мило за Елия същитовидна звезда. Мило за Кинка, за Димитър и Божидар. Мило за Роси Ганева, щитовидна звезда. Мило за Кицка, Хаско, с депресия. Мило за брат Павел и Теодора. Мило за Йосиф и цели лявата му ръка, и цели левия му крак, и цели лявото му око. Нормализирай го след тоя инсулт. Мило за Хилда, Селма и Грета и Тора. Мило за Русица, Ивана, и Русица, Йонка и Ангел. Милост за сестра Юли от Плевен. Милост за сестра Верка с високо кръвно налягане, Първолета, Димитър и Симеон. Милост за Маргарита от Плевен. Милост за Петка, дъщерите и внуците от Добрич. Милост за сестра Здравка. Докосни се до зрението, до слуха и до кръста. Милост за дъщеря Яна и семейството й, за Жора и семейството й. Мило за Кристина и Емилия, болни от шизофрения и благослови родителите им, Семенушка и Николай. Мило за сестра Цецка, Васил, Иво и Светелина и Чадата им и за Антуанет. Мило за сестра Ваня, дъщеря и Добри. Мило за брат Тимчо, Гергана. Мило за сестра Ваня, и цели окото и Господи, и цели кръста и. Доведи до покаяние, Димитър. Благослови Красимир, той пътува тази вечер да пристигне в Австрия жив и здрав. Амин. Мило за детето ни, дома му, дъщерите му, дете му и внуците му. Мило за ногчето за съвършено и царени. Мило за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Мило за Йоанна и Кирил. Мило за Ценка и Емил, деца и внуци. Амин. Мило за Яни, депресиран от Бургас. Мило за Николай, за задумяване. Мило за Панталей, за Теменушка и за Христо. Мило за Пламен, Дева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел и Кристиян. Мило за Мария Зарко, Емила и Радослав. Мило за сестра Мария Тербел и Йорданка. Мило за Мария, Надежда, Ивана и Лили Пещера. Мило за Елена. И тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, дома, съдата и родителите му. Милост за Атанас. Милост за Бойка, дъщерицето и Исуси. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Парижкия Вавин и защита. Милост за Виктор, дома и съдата Вавин. Милост за Мария от Мексико. Милост за Виолета, дом и род Сперисти. Милост, Господи, за Виолета, която има проблем с обмяна на веществата. И цария и помилва я, Господи. Милост за Стерка и децата й, Павел, Вяра и сестра й Ели.
Било за Бойка Колева и за Редије благословени и работа. Било за Светелина и Валентина. Било за Богина, думајќи дата и целение на Александра. Било за Јордан, Господи. Краката, главата му, два пати је падал и се ударил. И сери го, Господи, и помилвај го и повеќе да не пада. Молете, пази го, Господи. Било за брат Илија, Вјара, Ала и сина и Степан. Било за Томи, Теодор, Самуил и Вјара. Било за Фитја, Симеон, децата и внуците им. Било за Господи за Димитар, Султана, децата и внуците им. Било за Тодор Мачканов и семейството. Било за свещеник Стефан и родствениците. Било за брат Петър, Милки и децата им. Било за брат Иванов Чурек, семейството му и Павло и царели от депресията на Георги. Било за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Било за сестра Красимира, пълно и царение, молиме ти доведи отново между нас. Било за сестра Галя, дъщерите, детовите и внуците. Било за брат Петър и майка му Магдалена, Господи помилвай ти, молиме ти за брат Георги Секов. Молиме ти за сестра Иванка и Ради в Гърция, молиме ти за Елена Христо и Емил Количеви. Молиме ти за Цветан, за работа и целение и спасение на Лилиана и Цветана. Било за Снежанка, Йонита и Петко в Англия. Благодариме ти, че Петко е малко по-добре и цени го, Господи, за да може да ги обслужва. Мило за брат Христо и децата. Било за брат Панчо и семейството. Мило за Маргарита и дъщеря и Ана. Благодарим ти за лошивата операция на Смухай. Моля ти за пълно и царение. Било за брат Коля, съпругата му и петте му синове. Било за Георги, Цветозар, Надежда, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений. За благословение с подходящи съпруги. Било за сестра Снежана и дъщерите и за освещение и царение на Анелия. Дух на страх да напуснеш Анелия. Махай се от сестра Анелия, дух на страх и отиви там, където Бог те обрел място. Мило за сестра Добринка, която е все още на химиотерапия. Мило за Калинка и Славяна. Мило за Димитър от Добрич, болен депресия и смири се и над майка му. Мило за Любослав, за спасение и освобождение. Мило за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра за спасение и благословение. Мило за Антон в Италия, мило за Снежана, Волки в Коляново. Мило за Красимир и българите в Австрия, за Краси. Мило за брат Йордан и българите в Швеция. Мило за Калинка Ковачева и българите в Талас. Мило за сестра Валя и сина и Веселин и българите в САЩ. Господи, утешавай ги, ето, съпруга и дъщеря и починаха, те са останали двамата. Там в Америка, в чужда страна, бъди с тях, утвърждавай ги във вярата. Пази ги от този пророк и лъжи учител. Молим те за брат Николай, семейството му в Сингапур. Мило за Янка Христова и българите в Германия. Веско за спасение и служение. Мило Господи за Божидар за спасение и служение. Мило за брат Соми за вразумяване и царение. Мило за сестра Руса, децата и внуците. Мило за Ели за работа и за домяване. Мило за Антонио, Елия и Теодор. Мило за Лили. Мило за Весела. Мило за Румен, Ваня, Петъра, Мира и Ростислав. Мило за Иван, мило за Райна и домай Сашка и българите в Канада. Мило за Данил, Таня, Иван и Кристина за изцерени на очите на Стракана. Мило за Илия, Мариана и Яна в Правец.
Било за Иван, дом и чадата му. Било за Иван, дом и чадата му. Било за Георги, дом и чадата му. Било за Пламен и внуците му. Било за Рахила и децата й. Било за Никола, Добринка и семействата й. Било за Мариан, Мария от Димитровград, изцеление на сърцето й, разширени вери и болки в очите. Било за Кеман, Александър, 4 годишно дете, внук на брат Димитър, не може още да говори в САЩ. Било за Ганка, щитовидна жлеза. Било за брат Леонид и църквата в град Орша. Било за Алексей, за пълно изцелени. Било за Тодор в Испания, бронхопневмония. Било за Десислава от червен брак, депресия, безсъние. Заболяване на храносмилателна система. Било за баща и майки. Било за сестра Емилия, дом, деца и внуци. Амин. Било за Родостинка, дом и чадати. Било за Северина, Георги и Калоян Пазани. Било за Никола, 12 годишно, детска церебрална пареза. Майката е Мадлена, бащата Николай, сестра Десислава. Смили се на този дом, благослови ги и помилвай ги, цари Никола. Молимите за Теодора Незраща, майка и за спасени. Молимите за Милена, паника такъвка за лък. Молимите за Петрана, изтревен гръбнак, гръбначен стълб и перде на очите. Молимите за Йоанна, бучка на гърдите. Молимите за Стойка, за Елена, Боряна, за училище в Уганда. Смили се за това училище в Уганда и бъди с сестра Боряна. Молимите с Христина, 12 годишно дете, 4 диоптра гледко. Докосни се до очите, Господи! Докосни се до очите на това момиченце. Молимите и за Изабела, 13 годишна, с 7 диоптра късогледко. Докосни се до очите на това момиченце. Молимите за Виолета, за покаяние. Мило за Милка, 50 годишна обладана. Мило за Явор, Радка, Красимира и Доротея. Мило за Теодора, Мариана и Кирчо Незрящи. Мило за брат Юлиан от Благоевград. Слава да бъде нимите ви. И сега те молиме, Господи. Искаме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ти изучил, да се молиме Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свято и Дева Мария и стана човек и бе разпнан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възкръсна
има край. И не много създавата, Господа, живоящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме, на Тато с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Първите видения от първата молитва за Христина имаше едно голямо куче, подобно на питбул, и лаеше много яростно. А за магьосническите нападки, нападения, видях един валяк, който се движеше по току-що асфалтиран път. За тази е сестра Иванка, за която се молихме тук, дето беше добра дъщеря и Евдокия. Значи виждам един планински поток, който тече между дърветата в планината. И когато дигна брат Петър дрехата нагоре, един бял гълъб кацна върху дрехата. Тази жена, която беше болна и която е болна, за детето, имаше и дете, за жената, която е болна, виждам една топалка, и е боли гърба. Виждам една топалка, има и топалки, които ги правят от тръстика ли, нещо такова. Така топалка виждам да... Да я набият малко. В гръб виждам, може би е гърба на самата жена. А за детето виждам една малка змия се движи по плажа. А за жената, другата жена, която се молихме, която донесеха дреха, виждам един плаж с отворени чадъри, обаче плажа е празен. Няма никой. Просто духа ветрец и морето така е тихо, спокойно, но плажа е абсолютно празен. Ами тя може би трябва да отиде на море ли? Весело за нея това. Та не бил в морето да се... Или за Евдоки. А? Или за Евдоки. Не, не, не. Ай, вика за другата жена, следващата. Или пък за... За жена болна. Да, такива. Това го четах. И имаше един мъж, за който се молихме, и свири акордионист. За вразумяване, да. Свири акордионист. Някой от списъка там се моли да вразумява. Дете не може да говори. Изповед по мирния договор трябва за такива деца и тия големи диоптри и всичките тия работи за обладани от шизофрения и всякакви други такива неща. Трябва да молитва за опрощаване на греховете. Молитва за цялото събрание. Свещен служител, свещеник, кръси със света на вода, нали така? Се случва понякога само от председът и ръсят със светена вода, със здраве, но някога минават и по цялото събрание. Така. Изцеление на различни болести. Хората с психични отклонения, както вече казах, трябва да се молят за изповед по мирния договор. Верка да се срещне с сестра си, не знам с нея ли живее, не ли живее ли с нея. С Цветанка.
Да се срещне с нея. Да се срещне с сестра. Да, да, с сестра. Да, да. А, тя е болница. Да, да я насърчи, ако може да се молят по мирния договор. За Пламен и семейството му. Свири музикален състав. Виждам там цигулки и разни други. Малък камерен състав, обаче си. Да пеят повече, да се съберат тези цял състав. За Бойка голям зелен гущер. Значи може би има и по-големи гущери. Аз не съм виждал такъв, но сега го виждам по-голям. Иначе ги знам, че са малки. Аба, за но е директно, просто е зелен, виждам го, че е зелен, не е като тия, дето са в този комодския варан, който го видях, той си беше тъмен. За Красимира, не знам дали е дъщерята на брат Явор или друга Красимира. Не, отделно е тя. Отделно за Крас. Тази е отделно. Свири... Нищо не знам, няма кой да кажа. Свири кънтри музика, американска народна музика, кънтри. Кънтри музика. Отвъртия там някакъв дявол. За... Отвъртия, господи. За съпрузи и съпруги. Значи виждам голяма група, сякаш ще си правят обща снимка. Мъже с черни костюми и жени с бели рокли. Много сладно. Българите в чужбина. Голяма нива, в която е влязал комбайн и жена. Ами те трябва да жена там. Те очакват материален плод, като са в чужбина, обаче да. Трябва да имат духовен. За пари. Ако има нещо и другия път, ще кажа, че тук много се събраха и просто. Ще се помолим за едно обиче, една желание, която в момента раща. И да се помолим да роди здраво дете. А Елена е майка и тя казва. Как се казва? Елена... Майка. А тя? Виктория. Виктория се казва. Може да се помолите и дома за Виктория. Все пак това е важен момент. Ражда се нов човек. Господи, молим те за твоята рабиня Виктория. Майка ѝ се казва Елена, те са вярващи хора. Момента тя ражда и да те молим да ѝ попази живота ѝ. И това детенце да се роди живо и здраво, без никакви аномалии. Това дете да бъде благословено. Амин. Още от раждането си. Амин. И майката да бъде благословена. Амин. И бабата да бъдат благословени. Помилвай този дом. Помилвай ги и благослови ги. Благослови лекарите, акушерите. Да извършат това, което е необходимо за правилното раждане. От твоите ръце я ставяме. Амин. За изцеление от различни болести, значи един мъж е взел бележник и явно има списък с болестите и той отмята една по една, всичките ги отмята като явно разрешение. Изпратили са там. Сега ще ти помолим накрая да благодарим на Бога. Вие си спомняте, че преди две съботи аз ви казах, че сънувах, че в България ще има катастрофално земетресение. Помните? Да, благодарение. И хората казаха до колене, до кръста, аз бех стопил на един камък. Да. И какво направихме ние? Помолихме се, Господи, ако има много материални щети, да няма човешки жертви. Бог ни чу за човешките жертви, но можехме да се помолим и да нема чак толкова големи щети. И Бог може да ни чуе, но толкова не е била вярна. А благодарим и на Бога, че ни предупреждава. Да. Това е предупреждение, за да повярваме, че Той ни предупреждава. Сега, да се ви казвам, война, първият удар ще бъде по Западен парк. Сега брат Христо казва, че това ще бъде политическа война. Сега по изборите, там ще има нещо
политическа война. Да се молиме да не е, наистина да е политическа, ма да не е действително. Амин. И още едно нещо чух. Реки от човешка кръв ще потекат. Това не става при политическа война. Да. Обаче на мен ми се даде, че тия град снаряди, които се изстрелваха, това е същинска война. Нема, не е магиосна. Не е така политическа война. Не е политическа. Това да се помолим и Господ да опази България от война. Амин. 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 Господи, ние ти благодарим, че ти чу нашата молитва. При тия големи наводнения да няма човешки жертви. Амин. И наистина няма човешки жертви. Има удавени животни, но човеци няма удавени. Благодарим ти. Съжаляваме, че толкова много народ пострада. Сега ни предупреждава, че има опасност от война. Ние се молиме, Боже, да отмениш тая война. Амин. Да поставиш небесна стража на границите на България. Амин. Този удар, насочен към Западен парк, да не се осъществи. Амин. Да бъде изпратена ракета, моля те, твоите ангели да я съборят и да я взриват във въздуха. Амин. Алилуя. Амин. Моля те, прати ангели по границите на България. Амин. И разпръсни враговете на България. Амин. Алилуя. Моля ти се, Господи, нека да има мир по целия свят. Ето прави са, доколкото разбрах сега от Панчо, че тази шесте реактора на Запорожие са спряни. Да. И знаем какво може да се случи, за да не стане такава екологична катастрофа. Разумавай ги едните и другите. Господи, да не мислят само за себе си, да не помислят да запалят и да изгорят цяла Европа и цяла Азия. Милост Господи. Моля те, Господи, не допускай тая централа да гръмне. Амин. Моля те, Господи. Най-вики поражения дали в Япония, в Чернобил. Моля те да опазиш и целият свят от тия атомни централи. Амин. Да няма поражение. Амин. Или се на тия хора, които пострадаха, Господи. Милост Господи. Ето, специалистите, експертите казват, че е имало безогледна сеч и затова са станали наводнения. Така е. Ние обаче знаем, че е имало безогледен грях в България. И затова е това наказание и това наводнение. И това те помогли, Господи, тия села, тия градове, които пострадаха, да се опомнят, да се свестят и да не обвиняват природата, и да не обвиняват, че този онзи е виновен, а да се опомнят и да се свестят, че греха е виновен. И че пролятата кръв от тия места вика за отмъщени. Молим и те, опази за напред България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от катастрофални бури. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Алилуя. Град София. Амин. Цяла България. Амин. По лицето на целия свят. Амин. Сега и